Летен фестивал. Времето извезано в шевици, изплетено в дантели. Дигитална изложба. Плетивото, минало, настояще, бъдеще. Тотка Пенчева. Личен състав и учителка. Казвам се Тотка Петкова Пенчева. Живея и работя в най-красивия град на България, Велико Търново. За мен няма по-красив град от него, тъй като 26 години съм била личен състав в строителна организация и съм се занимавала с строителството и работната ръка, която е строила толкова много обекти в Велико Търново. С ръкоделието, художествено плетиво, бих му казала аз, защото това е действително едно художество. Да изработиш с ръцете си някаква фигура, да изваяш някакво цвете или нещо друго, за мен е също, както художника рисува цветята. Занимавам се с плетиво една кука, плета на една кука, от най-малкото до най-голямото. От малки салфетчици до салфетки за масички, за големи маси, плета също на 5 куки, малки елипси, големи елипси. Моделите си съответствам от списания. Непрекъснато купувам списания, но аз сама създавам вече моите комбинации да бъде нещо по-различно, нещо по-бутиково да бъде. Да бъде, аз искам един човек, когато има нещо от това, да бъде само в неговия дом, да не е както навсякъде масовото производство. За мен това е по-важното. Занимавам се също с монтажа на ленен плат. На ленен плат съм създала няколко модела, които са много хубави и се търсят. И най-хубавият ми модел, това е на рози. Представям типичната българска роза, която е, смятам, като нашия български символ, ако може да се каже, навсякъде. От моите ръкоделия преди няколко години съм продавала на арбанасите и след като се пенсионирах, пенсиите, знаете, не са много голями, и се наложи човек да излезе и да продава. Продавала съм 3-4 години на арбанаси, една година или колко на царевиц. От моите произведения, които са били, имам в целия свят. Не знам дали има така, че който е дошъл на арбанаси и на царевиц, почти всеки се е купил от нещо. Преди няколко години една шотландка, даже в Шотландия никога не съм вярвала, че може да има от Шотландия да има туристи в България. Бяха гости на някакво семейство, те също си купиха. Шотландката просто не иска да се махне там от сергията ми, да каже, иска да й покажа как се плете. Сега, между другото, има и други народи, които плетат. Испанките също са много любопитни и искат да разберат кое как е. Аз на никоя не съм отказала да й покажа. Сядат при мене, почват и им показвам кое как го правят. Те имат пък малко по-други начин за плетенето на една кука. Това на мене ми доставя голямо удоволствие и се изработвам. За мен е удоволствие да работя. За мен е удоволствие да работя. Аз може в 2 часа, като ми бръмне нещо, нали, да ми дошъл някакъв модел, нещо в главата, да стана, да го заплета, да го направя, да стане интересно. Плета, разплитам, докато се получи това, което аз го искам. Това е модела Маргаритките, който действително много се харесва и се прави в различна форма. С листата, които също са много красиви. Не е лесно плетенето, да плетеш листа, защото листата са просто дупка в дупка, а ето те с фигурки, за да се получат така. Това нещо е много трудно, защото трябва да се обърне точно така, да бъдат, нали, при едно изглаждане вече нещата стават така по-красиви и легнали. Елипсата се плете много трудно и много трудно се докарва, защото иска и математика. Докато правиш от едната страна, от другата страна, трябва точно да прочетеш бримките. Аз ето казах как съм го начертала тук. Бримките, за да може да се разделят, за да се образува вече от дантелата. Аз имам покривки на 5 куки, също ще ги видите, които са с една, с 2 дантели направени. Аз зато и казах, че го работя всичко да бъде бутиково, да бъде различно. Да няма едно с едно. Може да има една среда, края е друга дантела, всяко да бъде различно за себе си. За мен това е много голямо удоволствие. Мария Чертоянова, администратор. Елемент от покривка за маса от летен плат, монтирана с плетени мотиви в техника плетиво на една кука. Тишлайфер с мотиви звезда, изработен в техника плетиво на една кука. Тишлайфер за хълна маса, изработен в техника плетиво на една кука.
Лятна шапка в цвят екрю за кокетна госпожица, изработен в техника плетиво на една кука. Тишлайфер от ленен плат, поръбен с 4-листни детелини, изработен в техника плетиво на една кука. Мария Петкова, строителен техник. Салфетка за сервиране цвете, изплетена в техника плетиво на 5 куки в цвят екрю. Петранка Корфунозова, медицинска сестра. Салфетка за сервиране цветчета, изработена в техника плетиво на една кука. Радка Иванова, агроном. Завеса с флорални мотиви, изработена в техника пуанлас. Комплект тишлайфери, изработени в техника пуанлас. Комплект подложки за сервиране, 4-листни детелини, изработени в техника пуанлас. Тишлайфери за маса с флорални и геометрични мотиви, изработени в техника пуанлас. Елена Димитрова, служител. Двуцветна кърпичка за кокетна дама, изработена от кроше котон в техника плетиво на една кука. Правоъгълен двуцветен тишлайфер за маса с мотиви от списание «Жената днес» от 1964 година, изработен от кроше котон номер 60 в техника плетиво на една кука. Тишлайфер Пеперуди, изработен от кроше котон в техника плетиво на една кука. Кръгла покривка за маса, букет от рози, изработена от кроше котон в техника плетиво на една кука. Бистра Николова, икономист. Панер с похлупак, изплетен от царевична шума, украсен с орнаменти от самия материал и дървени маниста. Панер с похлупак, изплетен от царевична шума, украсен с орнаменти от самия материал. Трицветно пано за стена с декорация от керамична плочка, изплетено от царевична шума. Ваза с пластична декорация, изплетена от царевична шума. Делва с 2 дръжки, изплетена от царевична шума. Таня Иванова, библиотекар в регионална библиотека Петко Рачев Славейков, град Велико Търново. Богородица, изработена в техника калоферска дантела с златен метализиран конец. Богородица с младенеца, изработена в техника калоферска дантела с сребърен и златен метализиран конец. Платка за деколте на дамска рокля, изработена в техника калоферска дантела с копринен конец. Йорданка Попова, учител. Колие Виолетова магия, изработено в техника фриволите. Летен фестивал. Времето извезано в шевици, изплетено в дантели. Дигитална изложба. Плетивото, минало, настояще, бъдеще.